Ще направим и четвърта наша декларация по молба и поискана помощ от привърженици на Спартак Варна, където в края на есенния сезон, ако си спомняте, имаше саморазправа с фенове от частни охранители, които пребиха няколко момчета, накъсаха плакатите, на които те също изразяваха своята позиция, притеснявани обстановката в този клуб. Поредния голям клуб с традиции, с име, с успехи се обезличава. Клуба е във война с феновете и феновете вече трета година протестират не само за лошото управление на клуба, протестират за проблеми, които има, за корупционни сделки в общината. Само че преди да стане цялата Варна и да излезе по улиците, феновете на Спартак Варна протестират вече трета година. Това трябва да се знае и ние, тъй като те не можаха да присъстват и трябва по-подробно да поговорим с тях, ще има декларация и за положението на феновете на Спартак Варна.